Господине, бихте ли се представили? Значи, казвам се Веселин Иванов Кръстев и съм от Враца. От Враца? Да. Вашето дете имаше проблем? Да, имаше проблем. Какъв беше проблема? Би ли разказвал така? Ми, значи, тя още е от много малка. От, може би, 2 години. От 2 годишна? Да, от 2 годишна. Се оплакваше, че боли главата. Даже като малко дете, ние си чуехме какво това малко дете и да го боли така главата, даже си мислихме, че тя си фантазира нещо, да. Защото тя беше толкова малка, че не можеше да обясни точно какво е, но викаше, че боли главата. И това продължи сега на 15 години вече, 16 почти, до преди година и нещо. И като я заболи, я боли много здраво. Ма много здрав, значи имам в предвид, направо пада и ако на училище едва се прибира от училище, ляга, пие 2-3 темпалгина и минава след известно време. Заболява я така отведнъж от раз, без да има някакви причини, да, но страшна болка. И така час-два и минава. Може би и така след известно време пак. Еми преди, може би, 3-4 години ходихме на скенер, хубав модерен скенер, гледаха я хората. Значи казаха, че няма нищо, което да ни притеснява. И имаше мнение на лекари, че ще мине в пубертета и така нататък, но някакви лекарства, такива сериозни за глава, не сме взимали. Това е заболява и от раз, без да има някакви причини, така минава. Но се пие темпалги. Когато доведохте детето тук, когато го доведохме, не е мала болка, но просто го доведохме тук. На прегледа аз установих ли от това? Ни явно сте установили, аз не си спомням. Но да, и щом съм дал, да, бъдете, да. Да. И решихме малко нетрадиционна медицина да използваме, нали, в случая ирисова диагностика. Какво стана края на краищата? В крайна сметка изписахте една билка, то е едно тесто, което се налага три пъти на главата, измеса с по определен начин и се налага главата като шапка. Така. Завия се, мисля, че беше с найлон, да. Така да се позапари главата и се ляга и се приспива една нож. Да. На сутринта си изминаш главата. Ами това оправихме 3 вечери. Да. И от тогава за щастие, нали? Няма година главоболие. И половина от тогава, да. Няма главоболие, поне до сега не е се оплаквало. От такова нещо, защото се различава от нормалното главоболие. Значи, то е много силно и тя си го познава. От тогава не е имала проблеми. Щом година и половина не го е имала. И мисля, че нали, това нещо е помогнало. Ето, това е решил въпрос. Да. Много ти благодаря.